Здравейте, приятели на Boot Gaming TV. Аз съм Митко и това е първият епизод от новата поредица на Drakensang Online. Като цяло, това е онлайн игра, както разбирате. Ако някой се интересува, игра в Herodor сервер, може да поразцъкаме някой път. Ще направя едно бързо ревю и малко геймплей ще добавя и това ще е като цяло от епизода. Така, тук виждате менюто. Може да продължите игра, настройки, смени героя и прекъсни играта. Нас не интересуват настройките. Така, това тук като цяло мотото, нали, показва данни, такива тук, добре познати работи. Тук за графиката, също добре познати работи. Аз съм тук с високо графично качество съм се направил. Тук звуците, ще увелича малко звука. И тук са ни копчета на тези работи. Така. Дракон война ще си избера, защото не знам, просто съм свикнал да имам много кръв и да танка и такива работи. Така. Да въведим име. Boot. Boot. Gaming. БГ. Малко промени да направя само. Искам го с брада. Супер. Изглежда имаме късмет. С името не е заето и някакви такива работи. Така, ако някой не е разбрал, сме трима само в отбора. Аз, нали, аз Митко, Мартито и Стелко. Така, чакаме само да зареди терена. Нямаме лак. Гледайте, направо малко бъгла. Искам да ви покажа някои функции от новите пачове. Вече има такъв мап. Той е тук от няколко месеца, нали, от самия пач. Сега ще ви покажа. Ето, тук може също да има меню, имате меню. Това ви е героя, именно характеристиките на героя ви. Тук колко ще ти правите с атаките си. Колко точки живот и нали, колко сярост. Нали, зависимост, ако сте магиосник, ще ви пише манна. Ако сте горски, концентрация. Ако сте драфт, ще ви пише пара. Така. Това тук ви са квестовете. Има и дневни предизвикателства. Уменията ви. Извинете, пропуснах тук майсторствата. Изчакайте само секунда. Да, това. Чакайте. Това ви са талантите. Това ви е опита, това тук ви е знанието. Тук се отключите различни работи, именно мантия на мощта и яздени такива работи. А това ви са PvP талантите, които ви се пускат само в арени. Тук ви е инвентара. Разбира се, не пускаме работи от началото. Магазин тук си купувате работа с отвъдници. Именно скъпоценни камъни, такива работи, питиета, екстракти за бой, пакети, тук са наред с изненади, тук за едно събитие и разни други работи. Така, взимаме, нали, първият квест. Да. И, нали, съответно вече отиваме да се сражаваме. Защо така не ми зарежда нещо? Ето, прайса, извинявайте. Опа. Лак. Дай. Дай, брат, ти си. Пак взях този пич. Тиш, тиш, тиш. Да, Кресан като цяло е много лека игра, към 10 мегабайта е. На всеки компютър би трябвало да тръгва. Аз играя лично свалена, но вие можете да играете от сайта, но ще ви трябва Java. Аз имам Java, но съм се свикнал да игра свалена. Така, тук е първият ни така, нали, бос. Падна ми някакъв тренировачен меч.
Да, ето го. За основна ръка, то с по-мощен от нашия. Така, направихме този квест и отиваме, нали, евентуално да го предадем. Така, 10 опит. Разбира се, виждате тези бурета. В тях има, нали, разни работи. Винаги не забравяйте да ги отключвате. Втория бос. Нали, разбира се, тези боси от началото не са кой знае какво. Нали, смисъл не са много силни, но, нали, в другите епизоди, нали, вече има по-трудни босове, нали, други работи. Ам, така, ето тук някакъв пич. Дай ми квесторат. Така, тук имаме съндъче. Слаб е лекоощ еликсир. Супер. Ам, лак, извиняйте. Извинявайте за лага. Хайде, да се лага така. Така, ето това тук е боса, финалния бос за това място. И след този бос отиваме в нашия първи град. Ето виждате, дигнахме ниво и нали, получихме ново умение. Така, 5 отвъдника, кияница с примеси. Ето вижте какво представлява разбиването. Не знам защо лаги така. Нещо от интернета ми може би. Така, ето така стигате майсторствата такива работи. Ето вижте, плюс, нали, дава ви това живот и основно щети. Сега вече имаме 160 живот, да кажем. Сега, за новите хора в Dark Sang. Ако ви е чудно как да си отключвате на такива работи, тъкате с десен бутон на камъка, нали, на камънето на истината, и после с ляв, евентуално, нали, тук. Да, не е една щета. Добре. Добре. И отиваме в Гринфорд, нашият първи град. Надявам се Дракенсанг да ви хареса, защото според мен е една доста добра и игра като цяло. Това събитие, това са евенти. Така, от 2 месеца насам не е имало един хубав евент. Винаги са ето едни и същи, цените ни падат. Значи, не че нещо хора, ама никой не го интересува, че цените падат. Това ви е ежедневният бонус. Тук не получавате различни работи всеки ден. Всеки ден получавате по едно съндъче. Нали, за всеки ден това се увеличава. Нали, на втория ден получаваме универсално лекуващо питие, екстракт за битка, взривно гюле, а това тук е еднократна награда. Удивителен тренировачен меч, скъпоценен камък на познанието и тук не бъде си кисийка. Така, взимаме ги. Да, това са дневните предизвикателства. Убий 30 чудовища, победи 15 достойни играчи и спечели 6 сражения. Чакаме да заредим. Нали, ние, разбира се, няма да ги правим, нали, сега такива работи. Така получихме подобрен пръстен. Като цяло, сега ще си предам квеста и това ще е от този епизод. Отец Прискут, нали, да вземе този квест. И нали, това беше от епизода. Надявам се да ви е харесал. Коментирайте, абонирайте за нас, дайте един лайк на този клип и до скоро!